Моят ден започва с пускането на кафемашината, с всичките му табиети, както се казва. Поне половин час си оставите време да сте мързели, което е всъщност много важно не само за един творец, за всеки един човек. Значи от самото начало почнах от Ботевчета. Имаше и много хубави неща, като това, дето свирихме на улицата. Изобщо това бяха незабравими моменти, които вече ги няма, за съжаление. Бих казал, че средно имам, да кажем, 2 свирания на седмица. Постоянно се прави нещо и често свира с румънци, между другото, колкото да ми е жалко това да го кажа, но те много повече инвестират за културата. Берлин си е град за себе си. Има наистина всичко. Има и големи бокуци, има и невероятни шедьоври, дето се казва, и на изкуство, изобщо и на човешко поведение, и на цветове, на миризми, и на всичко. Берлин е единствения, може би, град от тези, които познавам, метрополит, който наистина е доста спокоен, и германците с невероятна култура имат към другите хора. Знам ли, и аз много се боря тук, в смисъл, ако трябва да сравнявам лайфстайла, както се казва, и това, нали, много неща може би съм се лишил, които бих ги имал в България, които ги имах преди, бях свикнал с тях и тук в началото им беше трудно, но които после се оказа, че това са просто ненужната суета на живота, която като българин в чужбина някакси почваш да се осъзнаваш и индивидуално като характер, но и вече и като националната ти принадлежност повече почваш да я осъзнаваш тук и да виждаш и хубавите и лошите страни на това нещо. Много съм си свикнал с колелото. За мен това е най-удобното и превозно средство за мене. Въпреки че бих искал и да имам и кон, примерно, ама щеше да цвили и да ака на двора. Така че колелото е абсолютно неутрално, тихо, спокойно превозно средство с 2 педала. Берлин е абсолютно много по-емоционален град. Имал съм много моменти, в които, нали, винаги си викаш, дали да не се връщам в България, но за сега съм си берлинчанин.